хубав пас наляво сега към Пламен Крумов, той с глава към Венци Христов. Шута Венци Христов от волея с левия крак от дъгата на наказателното поле, но Здравко Чавдаров внимаваше. Ето го центрирането на Илия Илиев, някъде около точката за дуспата. Там топката се удари от Дончо Атанасов, се върна в наказателното поле, но Здравко Илиев притичва и изчиства напред. Да видим сега, Венци Христов ще стигне до топката, точно така възможност за опасна контратака на Берое. Венци Христов продължава да владее, достига до нея, дано да се спре без да изляза. Точно така и тук и центрирането. Здравко Чавдаров обаче излиза и се намесва на домакините Венци и Савич ще изчиства напред, след което сега опасност Караджов излиза, много опасно, шут на Друмен Рангелов от около 30 метра, опита се да прехвърли Иван Караджов диагонално на около 35 метра може би от вратата на Здравко Чавдаров, леко вдясно от него. Определено би следвало да има центриране или късо към Алберто Лозейро или Здравко Илиев. Не, центриране, ето го, игра се и това е 1-0 за Берое! Не! Рефер е вдигнал насада, според мен имаше автогол. Много грубо нарушение срещу Венци Христов в гръб и за много сериозна опасност пред вратата на Чавдаров. За съжаление не успяха точно в последната завършваща фаза играчите на Берое да реализират. Венци Христов сега шут пробва Венци Христов от около 30 метра, но бе блокиран. Ето там някъде около точка за дуспата играч в зелено обаче избива с глава. Здравко Илиев сега овладява. Надясно към Елиаш, който обаче е изпреварен от Рангелов. Сега Венци Христов върде в дъгата на наказателното поле. Обръща се Венци Христов. Пас към Елиаш. Ето го центрира за Елиаш. Елиаш там. Дончо Атанасов. Инженер от гол и лета сбива. О, чудесна възможност за Берое да поведе. Донов обаче не точен и Жиро с гърди сваля към номер 19 Николай Христов. Берто Лозейро сега според мен абсолютно, да, точно така, абсолютно чисто от нея топката. Дончо Атанасов да влиза, шутна Дончо Атанасов от наказателното поле. Борислав Стойчев пробва да изведе в ляво Венца Христов, но там Руслан Кланг. Берто Лозейро обаче върна към Венца Христов. Шутна Венца Христов от около 32-3 метра, но точен, но малко слаб дойде. Засуети се и там Дарко Савич успя да му отнеме. Сега условия за опасна контратака. Владимир Зафиров много добре се намеси. Александър Якимов. Ето сега Венци Христов сега също вратаря пък изведен. Но не успя да достигне. Това ще бъде решението на футболистите на Берое. Нещо чудно и да се пробват. Пропуснах само да ви кажа, че въпреки шинирания си крак, там Жиро, знявам се, успя там да овладе, след което пък Здравко Илиев много добре се намесва. Дончо Атанасов овладе, Жоро Донов овладя в накрая, шут и... О, не! Николай Христов. Но да видим, играч на Ботев на правяш от сега номер 18, това Павел Петков. Диагонален пас към Александър Якимов, който успя да достигне на топката. Сега също него за себе си има предложение. Пас назад към Руслан Кланг, меко центриране и с глава Владимир Зафиров. Чисти Владимир Зафиров сега изнася към Пламен Крумов на левия фланг. Пламен Крумов напред към Жоран Донов. Жоран Донов с глава към Венци Христов. Венци Христов, чудесна възможност. Много чудесна възможност за Берое. Много жалко. Георги Анонов.